Благодаря ти, а ние оставаме на COVID вълна и със следващия ни гост, който пое управлението на най-голямата спешна болница у нас, Пирогов. Каква е равносметката след повече от месец на новия пост и как Пирогов посреща четвъртата COVID вълна? Отговорите сега от директора на лечебното заведение, професор Иван Промански. Здравейте! Здравейте на вас и вашите зрители! Усеща ли се вече четвъртата COVID вълна във вашата болница и как? Усеща се и има едно нарастване на случаите с COVID. За съжаление, нарастват повече тежките случаи. Като че ли самите болни се умориха от тази пандемия, самите хора се умориха от тази пандемия и като че ли малко по-късно търсят медицинска помощ. На това ли се дължи това усложняване на ситуацията, че хората ви търсят късно или че самите специфики на този нов Делта вариант предполага друго? Може би нещата се дължат и на двата варианта. Единият вариант, че малко по-късно идват и вторият вариант все пак, че Делта заразява много по-бързо. Колко души вече са настанени в Пирогов и разкрихте ли COVID-отделението, което беше закрито през юни месец? COVID-отделението е разкрито. В момента са около 100 човека, от които 10 са в реанимация, но имаме готовност да разкрием още легла, тъй като има план на РЗИ. На базата на този план, съответно, тази четвърта вълна е разделена в 4 фази и в зависимост от фазата, в която е пандемията, на базата на нея, съответно, всяка болница разкрива определен брой легла. Какъв е максималният капацитет, който бихте могли вие да разкриете и има ли свободни места към този един момент? Към този момент имаме свободни места. Едно в интензивен сектор и имаме 24 свободни за средно-тежко и по-тежко болни. Като имаме възможност да разкриеме съгласно този план, който ви споменах преди малко, около 250 легла. А има ли лекар и медицински персонал, който да обслужи всичките тези болни, които, разбира се, надяваме за да не запълнят болницата на пълен? Задавате ми един труден въпрос, ама той е труден за цялата страна, е труден за всички здравни заведения, тъй като персонала в тази пандемия, в тази обстановка, в интерес на истината, не достига. Но правим всичко възможно да може да създадем екипи, в зависимост, нали, от тази ситуация, от фазата, и да направим съответните екипи. Това го подготвяме още от юли месец. Къде е основният недостиг? Основният недостиг е при здравните специалисти, при медицинските сестри. Колко липсват във вашето COVID-отделение? Ами не, в момента не липсват. Нали, в момента сме направили, но по принцип в болницата са недостатъчно. Какъв е профила на пациентите, които приемате? Ние приемаме абсолютно по отношение на болницата извън пандемията, приемаме абсолютно всичко, което идва при нас. Ако се фокусираме, нали, към пандемията, да. Промени ли се профила на хората, които търсят спешна помощ вследствие от заразяване с COVID? Може би възрастовата граница. Средната възраст в момента, нали, от статистиката, която направихме, е някъде около 58 години. 58, това е понижение спрямо преди? Понижение, да. Можем ли да кажем, че това е вълната на младите? Имате ли все повече млади пациенти? Кой е най-младият пациент в момента? Ами в момента нямаме, 18 годишен е най-младия, но нямаме в момента пациенти в интензивен сектор, нали, говориме за деца. Нали, имаме две интензивни легла. Но в момента нямаме пациент, който да е в интензивни сектор, дете става въпрос и дано продължи така. Как протича вакцинацията в Пирогов? Какъв процент от персонала е вакциниран? Ами от персонала голям процент, около 60% са вакцинирани, голяма част са и преболедували. Говоря за преболедували и вакцинирани, защото ние направихме една кампания, в която направихме изследване на имунитет. Съответно, дали се срещали с COVID-вируса, което все пак ни дава едно успокоение за тези, които работят в COVID-секторите, да може съответно и те да са спокойни, че все пак не ги застрашава. Въобще, опитваме се да се подготвиме, дано да успеем, но в край на краищата знаете, че вирусът е този, който реално погледнато
той се опитва все повече и повече хора да обхване. Питам ви, защото главният държавен здравен инспектор Ангел Кунчев тук в студиото на сутрешния блок каза пред няколко дни, че би подкрепил идеята здравния персонал да бъде задължен да се вакцинира. Вие бихте ли застанали за такава мярка? Да ви кажа честно, според мен трябва да спазваме Конституцията. Тоест това да остане право на избор? Все пак, нека да бъде право на избор на хората. Това е моето мнение, защото има хора, които са преболедували и имат антитела. Има хора, които са преболедували, нямат антитела. Просто много е тънък е леда, по който може да се стъпи, когато дадеш. А знаете, че българина не обича много да му се заповядва, едва ли не. Така е, но да поговорим за пари, нещо друго много важно, особено когато става въпрос за най-голямата спешна болница у нас. Клиничната пътека за лечение на COVID достатъчна ли е като сума и ще докара ли тя нови дългове на Пирогов? Ами, вижте, ние в момента в Пирогов течат доста проверки. На базата, съответно, за пари са проверките, за апаратурите и нататък. В интерес на истината има неща, които ясно ги разбирам. Например, има изнесена техника от Пирогов, дадена на отговорно пазене, без протокол за отговорно пазене на болницата в Царево. За няколко стотин хиляди лева. Защо? Не знам. Кой е направил това? Ами, най-вероятно идеята е добра да се направи в Царево съответно медицински център с така нареченото малко пироговче, дето някои нали, го казват. Но в край на краищата да изнасяш техника нали, от Пирогов и то на доста висока цена, някак си не е редно. Ние търсиме документи, не можем да намерим. Има един приемо-предавателен протокол. Няма протоколи, които са за отговорно пазене, нали? а техниката е изнесена. Кой според вас е наредил това? Бившият директор на болницата, професор Балтов? За съжаление, неговия подпис седи. А това, че тази техника е там, поставя ли под риск пациентите, които в момента се лекуват с Пирогов тук в София? Не, в момента не ги поставя, защото тя е изнесена и на нейно място е закупена друга. А тя не е бракувана. Каква е логиката? Не знам. Вие какво мислите? Вие си отговорете каква е логиката. Какво показа друго вашата ревизия на предходното управление на Пирогов? Вие сте от месец и половина директор на болницата. Какво В интерес на истината, например, другото, което е договор за телемедицина. Плащате нещо 100%, отсреща няма нищо и в един момент двете нали, възложители и изпълнители решават, че всичко е окей. Ама кой на кого плаща и кой ги взима тези пари? Възложителят е Пирогов. А защо ги е платил тези пари? Не знам. Тоест някой взел едни пари без да свърши нищо? Да, точно така. Кой е подписал тези договори? Не съм се задълбочил, но няма кой друг да ги подпише освен директор. За каква сума става въпрос? Сумата не е толкова голяма в сравнение с тази, която говорихме преди малко. Около 15 000 лева. А колко е сумата, за която говорим за тази техника в Царево? Няколко стотин хиляди. Уху. Колко точно? Само скенера, който е изнесен, е, нали, след като се махнат амортизационните, 320 000 лева. А има ангиограф изнесен, има рентгенови апарат. И в момента сме инициирали тази проверка, дали сме на компетентни органи и чакаме, но не е само това, такът всякакви проверки. Кажете, пет проверки имаме. Открихте? За какво друго имате съмнение? Чакаме вече нататък нещата по отношение на проверките, не мога повече да... По линия на здравната каза, тези 400 пациента, за които имаше съмнение, че са фиктивни, докъде стигна вашата лична проверка? Значи ние сме оспорвали съответно решението на здравната каса и предполагам, че ще се стигне до съд и вече нали, компетентният съд ще реши съответно кой крив, кой прав, колко, дали ще бъде 1 милион, дали ще бъде 100 хиляди, дали ще бъде 5 хиляди. Означава ли това, че вие не вярвате, че тези 400 пациенти действително са били фиктивни пациенти?
Значи, докато не се произнесе съдия, дали вярвам или не вярвам, няма никакво значение. Здравният министър Стойчо Кацаров, успяхте ли да стигнете до извода, бил ли той фиктивен пациент на Пирогов или е бил редовен пациент на Пирогов? И това се проверява. Това се проверява в съда, защото тя е една голяма папка, която влиза в съда и абсолютно всичко се проверява. Вие сте на този пост от месец и половина. Нека да си припомним съвсем накратко как се стигна до тук и след това ще се върнем в студио да документираме. Добре, благодаря. Неспазен лечебен алгоритъм, отчетена, но неизвършена дейност за плащане на медицински услуги, които се покриват от държавата. Това са само част от нарушенията, които през юли здравната каса откри в Пирогов. Оказва се, че болницата трябва да върне над 1 милион лева. Ако не беше Пирогов и военна болница, какво щеше да се случи? Вие ми кажете. Цялата сграда беше COVID отделение. Оказва се, че не сме работили въобще нищо. Лекарите излязоха на улицата, а откритите нарушения взеха главата на шефа на Пирогов, професор Асен Балтов. Лично качество аз поне трябва да, както се казва, да изчистя името си и мисля, че такова дело ще трябва да се заведе и лично аз съм убеден, че трябва да го направя. Срещу кого бихте го водили това дело? Професор? Ами ще го водя срещу цялото Министерство на здравеопазването и на тяхното политическо ръководство. Напрежението се нажежи с новината, че здравният министър Стойчо Кацаров е един от фиктивните пациенти на Пирогов. Аз не съм бил и една минута в болницата. Тези записи са фалшиви. Тук пише, че съм бил преглеждан, че съм болял ме корема или не ме болял корема, че съм бил с температура или без температура. Това не е. Всичко това е измислица. Ето тук виждате подпис. Ваш ли е? Не. Той е фалшифициран. Втория път не е спал в болницата и това е вече моето внимание, с което аз съм прекалил и съм го пуснал да е приходящ, така казано, но това не значи, че не е проследяван, не е диагностициран, не е лекуван лично от мен. Има или не злоупотреби в Пирогов, ще каже прокуратурата. След всички тези протести и брожения в болницата, как работите в момента с екипа на Пирогов? Има ли някаква вътрешна опозиция в болницата? В интерес на истината не виждам някаква промяна в работата. Хората работят спокойно. При няколкото събирания, които сме имали рапорти, съответно и събирания с сестрите, говоря за старшите сестри на техния рапорт, това, което съм им казал е, че в края на краищата всеки има право на собствено мнение. Никой няма да бъде гонен заради това, че има различно мнение. И никой няма да бъде гонен заради това, че е ходил на протест. Питат ли ви обаче как здравният министър Стойчо Кацаров се спря точно на вас? Не. Не, нямам такива въпроси. А вие какъв отговор си давате на този въпрос? Просто как се е спрял на мене, да, като за личност, за директор? Да. Ами да ви кажа честно, не мога да си отговоря на въпроса. Тъй като, нали, ако трябва да бъдем честни, аз се запознах 3 дни преди да ме назначат с него. Питам ви, защото... Лично. Говоря за лично. Често и самия вие сте допускали, че директорите на болници са не толкова експертни, колкото политически назначения. Питам ви, вие като такава личност ли се възприемат? Не. Не. Не аз да се възприема. Аз не съм политическа личност. От тогава има ли сте някакъв разговор с професор Балтов? Все пак толкова дълги години сте работили заедно под покрива на Пирогов. Няколко пъти ми е звънял по телефона, SMS и това е. Какви са отношенията и как бихте ги определили? Нормални. Аз нямам нищо против него. Едно от основните брожения беше за тези хора, които са преболедували COVID. След това им е необходимо лечение, но не съществува такава пост-COVID пътека за лечение на подобни състояния. Има ли такова нещо вече? Не. Пътека за пост-COVID поне аз не знам, освен ако вчера се я... И аз не знам, така че вероятно още не се е случило. Означава ли това обаче, че ако отново пациентите в Пирогов станат толкова много и отново те имат нужда от последващо лечение, отново няма да има пари за тяхното лечение и отново ще трябва някой да ги приема по други пътеки? Не, не мисля. Предполагам, че здравната каса ще намери начин, в който да се разплати, тъй като здравната каса е добър платец. В интерес на истината, здравната каса е добър платец. Да, тя има изисквания, но който дава пари, няма изисквания. В край на краищата смятам, че тя ще измисли и ще направи така, че да може тези пациенти, ние ще ги лекуваме. Дали ще даде здравната каса пари или няма да даде пари, няма проблеми. Ние ще ги лекуваме. Въпрос е все пак натоварването по отношение на средствата на една болница да бъде по-малко.
И на финала, какви са дълговете на Пирогов към този момент и каква е вашата цел за след време? Вие много такъв щекотлив въпрос ми задавате. Например, мога да ви кажа колко са кредитите. Колко? 25 милиона. Имате ли цел да ги погасите? Ние ги погасяваме с съответните месечни вноски, но най-вероятно те ще бъдат погасени след като аз вече не съм директор, а съм излязъл в пенсия, тъй като са по доста години за погасяване. Това не е особено добра прогноза. Не е приятно, но ще се надяваме все пак и държавата да ни помогне, защото мисля, че има нужда от болница Пирогов. Това е сигурно. Благодаря ви много за този разговор. Аз също ви благодаря. В студиото на... Благодаря.